Първи матч за вас, господин Киркес, начало на ЦСКА, 1-1 с Шкендия. Каква е вашата оценка? Сигурно да, први матч за нас много важно да нема контузии, да има натоварвање за бегање и сигурно искаме да победимо. Имали смо неки шансове повише second half, ali imamo dosta работа и не могу да кажем нисам задоволен с резултата, ali sa неки ситуации jesam. Казвам, имам много работа, први матч. Видим добра стартна позиција за да гледамо напред. Използвахте на практика два различни състава през двете полувремена. Как ви се стори отбора преди почивката и след това? Добро, тоа е нормално. Този друга седмица имамо и фудбалисти кои су били на национални одбор без много тренировка и нормално е да играмо са два различна одбора. Задоволен сам. Прво и основно нема контузии. Сигурно нисам задоволен с резултати и очекивам. Било е топло, ali очекивам повиша енергија и за нас е важно да фудбалисти работе много добре на тренировка и за нас е много важно да смо на први матч добро подготвени. В тази връзка физически как ви се струва в момента състояние на отбора? Знаеме, че сега е такъв периода на подготовката с тежки натоварвания. Как видяхте отбора днес кондиционно? Добро, кој имамо плана, то е всичко как треба. Нормално е да буду кракови тешки, как се казва, да су уморни, али искамо да имамо одбор кој е силан и без физичка кондиција на прво место и всичко друго нема как да стане тоа. Сега е момент да работиме на физичка кондиција, на тактики и аз казвам, еден одбор кој ќе буде да има тимски дух, тимски одбор и да след тога може нешто да направи повише. Дадохте шанс на доста млади български футболисти, 4 стартираха през първото полувреме, влязоха още толкова, даже и повече след почивката. Как ви се стори тяхното представяне? Добро, за први матч, за први тренировки од млада момча, задоволен съм сигурно. Имамо и 3 контузени фудбалисти кои работе индивидуално. Мислим да побрзо ќе да буду одбор. Имамо еден фудбалист као Исека кој мислим да е подуже. Последни резултати мислим да ќе да остане подуже ванка, али на този момент сам задоволен с млада момчета, али треба време за них, за тих. И разбира се, коментара ви за Теодор Иванов, дебют с гол за ЦСКА, първи матч. Задоволен съм. Тук е 3-4 дана с нас. Знамо колко този момче може. За мене, кога вкара гол дефанзивни защитник е екстра. Винаги треба да гледа заштита и да прва работа ради 100%. То како с гол, супер. Благодаря ви. Благодаря на вас.